Здравейте, зрители на Healthy Family! Започвам рязко, за да ви събудя. Какво е това? Ципокрил, медоносен, добродушко. Вижте по-внимателно. Пеперутка, кацнала на трън. Най-добри ви приятел, съседа след купон у вас. Всички тези неща са напълно възможни, но идеята днес е да си говорим за това да си играеш на играчки. Защото всички ние и вие като родители сме купували какви ли не играчки на нашите деца. Аз лично имах, разчисти ги, тонове чували с китайски развалени на втория ден неща. Държа да кажа, че до момента, в който установих точно какви играчки искам да купувам, така че да бъдат събития в живота на децата ми, определено мина време и трябваше да се запозная с много нови хора. Така че днес ще си говорим за великото чудо, за великото приключение, наречено играчка, неговото създаване и дори това да го наименоваш. Но за този ципокрил медоносен съблезъб тигър ще си говорим с неговия създател Иво Стаменов Ото. Здравей, приятели, за мен е огромно удоволствие да си тук. И аз се радвам да се видим тук, Иве. Правилно ли го казах? Ципокрил, медоносен, съблезъб, тигър. Айде се обратно. Тигър, съблезъб, ципокрил, медоносен. Успя. Нека да разкажем първо историята на твоите играчки. Кога и защо направи или започна да ги правиш? Тази история с раждането на моята Калина, на дъщеря ми започна. И то детето само си се научи, че иска да и направя еди какво си, да и направя еди какво си. Накрай компютър поискал дърво и аз си правя. И компютър? Да. Все още ли правиш играчки? За някои от нещата, аз така или иначе вече и лампи, нали, правя, и играчки правя. Тя повече се радва вече на малко по-сложните мои работи, да кажем. Като, например, чекмедженце за бижута, да. Кутийка за такива неща. Да. Каква или коя играчка ти си спомняш от твоето детство? Има ли такава? Ламповото радио, което ми подари тата, и аз го разглобих веднага, за да видя какво има вътре, а грамофона му пък го ползвах, за да навивам конец на макарички. Ма ти говориш за устройства, не за играчки. Тоест ти си играл с нещата, които татко ти е имал като съоръжение за слушане. Ама той ми го подари. Той беше моя. Оттам ли започна това да майсториш, че можеш да разглобяваш и винаги си се интересувал какво има отвътре? Аз съм любопитен в това отношение доста. Виж, ако ме попиташ с каква коса е Иванка навънка на улицата, аз няма да знам. Но вътре какво има в радиото, знам. Показваме сега в момента твои играчки и част от страхотната атмосфера на твоето ателие. От първите играчки, които направи за Калина, до ателиетата, които започна да правиш в Европа, каква пътека измина? Светкавична. Буквално светкавична пътека. Всичко изведнъж полетя. Преди доста години ме пак Калина се казваше, ме попита, абе, много са ти хубави играчките, а може ли и децата да си ги сглобяват? И това ме засили много здраво в тази посока. И да, първия камион, който направих, до такава степен си го обичам все още, че си го водя навсякъде из чужбина с мен. Ото, да. Да. Историята на Ото, всъщност, както се казват твоите играчки, всъщност е сантиментална. На името ли? Да. Да. И на четири колела. Всичко хубаво едно време, като студенти още го кръщавахме Ото. Имаше едно лампово радио отново, с което слушахме музика по купоните, една много висока бутилка, която пълнехме от Славейков с Пелин и тя Ото. И какво беше третото Ото? Ето сега ми изскочи от главата, но беше пак много хубаво. Москвича ми, разбира се, първата ми кола. Че от първата ти кола е тръгнала всичко и затова и камиончето. Има една емблема Азъл, къде аз защо ли те купих му. И аз си изхвърлих, нали, и написах Ото. Разбира се, то най-Ото беше това. Хайде да представим тогава всички твои чудеса. Панайот. Моля. Панайот. Нима не е. Операторът, това ли е Панайот? Какво още има това с Панайот? Добре, как се раждат и как получават своите имена, твоите творения?
Аз търся смешката, вица, измисляйки такова чудо, търся така, че да развесели човек. Първо мисля, че направих мечкопор. То беше свързано с... Мечкопор? Да. Един вид си има, ама не е тук много за телевизията. Става дума за любовна... Да. Между пор и мечката. Да. Повече няма да казваме. Да. И конската. Да. Добре. Това е за татковците, за малките деца? Не. Затова тук само с намеци. Какво още? След това то само поведе крак. Ето този елемент също е много симпатичен. Това е крокозъмбер. Крокозъмбера. Мина. Mm-hmm. Той е по проект на едно малко сладко момиченце от Италия, което си го нарисувало това на лище, като картинка. Това е негово mm-hmm. животно. И аз си казах, че то няма как да не стане живо. Да го направя живо от дърво. Да го създадеш буквално. Тъй като имаме хора, които са били в това ателие, след малко ще ги включим, но нека да представим и къщо... Кемпер. Ека кемпер? Ми кемпер. Това е костенурко къща. Ми... Домокост. Не е от най-бързите, факт. Това е кемпера. Кемпера, да. Да, тук могат да седнат някакви неща. Дави тези неща, които са пред теб, които си ни донесъл. Това е част от една от наградите на Autobild на времето, която направих. Много готина стара. А те поканиха да направиш наградите? Аз правя трета година, мисля, че им правя наградите. Това е един самолет, който също участва в моите ателиета. Децата, а не само децата, и големи. Всъщност аз за камионите съм стигал до 60 души тимбилдинг на голяма компания. Така, те всички изгубяват от твоите камиончета. Това е гледката на 60 камиона, наредени в редица. Невероятно е. Чакай да те питам, тогава големите хора, тези от големите компании, още ли обичат да си изгубяват разни неща? Аз ще да кажа един пример от Люксембург. Там си правихме ателие с... Една група и една от жените доста бавно работеше. Правиха, мисля, че беше скрин за бижута. Казвам, искаш ли да ти помогна? И тя, ти нормален ли си? Цял ден съм зад компютъра. Сега, ако не отделя това внимание, което мечтая да отделя, нали? Кога? А тя всъщност нарочно е бавна. Нарочно, да. Тя се радва на това. Да. Тя се радва. Преди да разберем какво се донесе в турбичката, аз ли трябва да го сглобявам или... Ние ще покажем на една наша приятелка. Добре. Как да го направи. Така, сега една приказна Вая, която е била в твоето ателие и нейната... Здравей, Вая! Здрасти, Вайче! И нейната прекрасна майка, Здрава Каменова, това е крокозъмбъра. Нали, крокозъмбър ни правиш? Здрава Каменова е актриса, тъй като те с нейния съпруг имат 4 деца, което е много отговорно поведение. Да, много нещо. Да, ще ги поканим специално тук цялата фамилия, но сега всъщност искам да ни разкажете за това как разбрахте Зото и как стигнахте до неговото ателие. Кой започва от вас? По вълшебен начин се случват тези неща. Ото дойде на едно наше представление и си го хареса и дойде пак. А така ние разбрахме за Ото, който го бяхме гледали само на билборди и бяхме чували, че е вълшебник. След което много бързо се снабдихме с една вълшебна лампа, която е голяма гордост вкъщи. Ото прави най-магичните лампи. По тях много хубаво се пишат ченгели за първи клас. Те и романтична атмосфера правят. Чудесен подарък за 14 февруари, който наближава. Естествено, отидахме да си вземем лампата и като влязахме в ателието, се загубихме и не искахме да си тръгваме. Аз лично накарах Ото, ако може да ми направи и гардероб и спалня, но той се изсмя, че няма да си го причини. Аз поръчах бар и той каза, аз такива тривиални глупости не правя. Да, чак ме засегна. Обаче, като се направя новия бар, ще сложа от неговите лампи. Въпреки, че той вълшебник просто не прави такива някакви утилитарни неща.
Добре, в ателието му има с бяло преди това, че изчервяването не си личи в момента. Така е. Така? И нашите момчета сгубиха на няколко пъти самолети и вагони и какво ли не. Всъщност Вая винаги е пренебрегвана и сега само тя е в кадър, за да може спокойно да си направи самолет май. Един вид, това е нашето телевизионно ателие и сега в реално време Иво ще покаже как се сглобява. Разбира се, че ще Вая покажа. Ще си го сгуби. Вая, ченгелчета няма да има днес. Yes. Така че Иво от тук нататък започва да става твоя преподавател. Коте, това помниш ли го? Сега внимателно извади частите и ги нареди на масата. Еднаквите части ги слагай заедно. Нали, колелцата заедно и така нататък, и така нататък. А ние всъщност, вайчето, докато ги нареди, може да си разкажем още 1000 работи. Айде, докато вайчето, ти няма да се разсейваш от това, че Иво ще показва, ти гледаш какво правят неговите ръце, а ние междувременно с него ще си говорим. Имаше една прекрасна идея, тъй като няма да крия някои от нещата, които правиш ти, са в една много хубава съидейност и съавторство с двама изключителни творци, това са Аменон Женева и Симо Шонов. Имахте прекрасната идея да направите... Да си откраднеш слънце, една изложба, която чаках с огромно удоволствие, защото приказките, които разказвате вие, ти с лампи, Аменон с нейните малки неща и картини, да. Симо с неговите великолепни бижута и дата имахте даже. Имахме дата, всъщност ние почнахме, предишния ден, преди откриването, започнахме да опаковаме аз моите лампи, Симо своите бижута, Аменон своите картини. Но тогава се случи заключването и за съжаление изложбата падна. Тя беше 20 сфери или как да си откраднеш слънце. Как да си откраднеш слънце, да, точно така беше. Да. И просто падна за сега, всъщност тя се отлага. Предполагам, че май месец ще я направим наново. Да, очакваме тези приказки от Светлина. Вайчето, дали успява вайчето... да се справи съвсем самичка? А какво правим тук? Каква е крайната цел? Сега, Вайче, това виждаш ли го? Да. А тези две неща, дали ги виждаш? На камерата ли да соча на кое? Тези две. В пликчета. Посочи ги на камерата. Ето така. Мисля, че да. Така. Да. Така, виждаш ли? Виждаш ли ги тези? Да. Супер! Сега с лепилце залепи едната буза, това е бузите на самолет са това. Едната я залепи, да. Ето така, много равно отпред и отдолу я залепи на тялото на самолета с капчица лепилце. След това брой до 30, а може и до 40. И... ще залепим и другата буза. През това време с Ива ще си говорим. Да се завърнем пак към игрането. Ето ти каза, че си играл с радиоточка и с грамофон. Сегашните деца играят по подобен начин с устройство обикновено. Обикновено електронни, мобилни. Няма да променим това. Идеята не е да обърнем потока на реката. Но... това играене, да си сглобиш играчката, да държиш в ръцете си дърво, да го раздвижиш, защо е нужно за децата? Какви са твоите наблюдения? Това едното не изключва другото в никакъв случай. Да. Човек в крайна сметка започва от аналоговото, преминава към супер високите технологии, после се връща към аналоговото. Тоест, нима ти, когато цял ден си била на компютър, ето високи технологии и така нататък, не искаш после да се разходиш в природата. Това е същото усещане. Ами човек е много склонен да се премести на другия компютър на по-мекия диван и да изгледа едно филмче. Аз не знам, че това хора, се учи, да, развива да, се. Да, любовта, е. Както към разходката, така и към играта, са нещо много важно. Има едно продължение, което според мен децата трябва да видят в тази играчка. Например, виждат... ципокрилия, съблезъб, медоносен, тигър. Добродушко му вика вас. И от тук, ако му се измисли някаква роля, защо той е такъв отчаян, боли ли го нещо, флонга ли е това или съкрилца, опашка ли е това или е щастлив завършик или е хепи енд на едно животно. Той е глуповат, миличък. Ма е добър.
Глуповат, но добър. Ето, да, виж как да започва да се пише една пиеса. Това са герои. Това да са герои. Те участват, да, в редица сценки, които дори аз сам си ги играя. Нали. Измислям си как да го вържа с конец и да мине през камера. Постоянно си играем. Браво, Вайче! 40, супер! 100 на 100 са станали. Супер. Това е самолет с една буза. Сега както... Вайче, според тебе, какво следва сега? Ама ти двете си ги залепила. Ама леле, ти подценяваш детето. Ти направо. Аз... Да. Аз... Тя сама се сеща. Дори не съм си ги извадил моите още, защото се заприказвахме. Ма то със Сива винаги така става. Ама аз съм ти извикла да си говорим, да, освен да лепите вие бузи на самолетче. Ето една дълга пръчка. Само да кажа на Вайчето какво да направи. И намирам частите, които ще й покажа. Вайче, коте, я вземи тези две работи, мила. Виждаш ли ги? Да. Супер! Остави ги настрани. След това вземи и две колелца. Те са три общо. Вземи си две колелца. Пак ги остави настрани. И от всичките пръчици има една, която е най-дълга. Супер! Сега, миличка, сложи малко лепилце в дупчицата на колелото. Слагаш едната пръчица да стигне до равно. След това, гледай ме сега, моля те. След това едното такова го слагаш без лепило. Аз им казвам носач, ама няма както ти е удобно. Другия носач също без лепило го слагам. И след това другото колелце го слагам на пръчицата с лепило вече. Така че се получава това. Айде, миличка. А пък ти докато направиш това... Се връщаме към историите, когато ти си оживяваш твоите играчки. Имаш една мечта, която аз имах щастието да имам, а след това подарих на от първи до четвърти клас нашето училище. Те бяха много щастливи и това е театъра. Разкажи ни за театъра. Ами, аз от много години се занимавам. Всъщност, като бях студент, още първи курс, започнах с осветление в театъра. След това с звук и така нататък и така нататък. Тоест аз съм врял и кипял отзад, зад пердетата. Кулисите, пардон. Извинявай, здраве. И сега то е общо взето да събереш едно и едно. Като можеш да правиш съблезъбци, покрило, медоносен тигър, значи можеш да направиш театъра. Като си бил в театъра, всъщност ти знаеш всичко, къде, какво има в този театър. И просто направих един, ето така, толкова голям театър с подвижни кулиси, с осветление предно, горно, с чиги, с още там. Героите се движат по сцената, ма много хитро го бях измислил. Това с едни магнити и не се вижда нищо. Не се вижда, само като магия се вижда, беше. Да. Червени плюсени завеси. И то се стигна, примерно, в Люксембург дечица им поставях задача. Сега вие измислете една история 5 минути да бъде дълга. След това ето ви материали, изрежете си герои, направете си декор, реквизит всякакъв. Подгответе, направете репетиция и след това в толкова часа ви чакам на сцената. И всеки беше разпределен в своите 10, нали, ще станат минути. И така всичките... Здраве, как се казваше, бе? Не отбора в театъра, как му беше името? Трупа. Трупа, да. Е. Забрави го сега. И всяка трупа показваше своето представление и луда веселба. Браво, Котенце, ти браво, си Вая. номер едно. Какво имаме сега? Носачи и две колела. Точно така. На нашия самолет с бузи. А сега имаме едно последно колелце, Вайче. Пардон, камерата е там. След това имаме една перка. Това са мустаци. Видя ли? След това имаме една малка шайбичка, която е толкова малка за моите фини пръстенца. Ето я, Вайче. Виждаш ли колко е мъничка? Супер си! Точно така. И в това колелце слагаш малко лепило и слагаш тази малка пръчица вътре, с лепилце. Нали?
да стигне до равно. След това слагаш перката без лепило, за да се върти. След това слагаш малко лепилце в тази шайбичка и затваряш отгоре така. Ама да стане до равно. Аз сега, ако трябва, почукайте го с някакво чупче, ако не влиза, защото тук ако тресна, ще ме изпъдят от студиото. И затова, ето така, трябва да се върти. Обаче пръчката не бива да стърчи от тази дупчица, мила. Трябва да е наравно. Айде, направи го това. А пък ние докъде бяхме стигнали? Ние бяхме стигнали до театъра и в Люксембург, как хората са раздели на трупи и са правили представления. Точно така с театъра, така се случи. Аз много си го обичам. Той ми е много, много до сърцето, този театър. От тук нататък на къде? Какви са твоите нови идеи и дали повече с лампите те вълнува или играчките продължават да бъдат твоята страст? Всичко. И сега всичко. Всичко. Аз не мога без едното. Лампите обожавам да ги правя. Това са едни истории, които аз разказвам. Това са приказки от светлина. Категорично. Сега ще изплю едно малко камъче за следващата ми лампа, например, че тя е свързана с обич. Айде повече няма да разправям. Ще ги видим на сайта. Еми, това е като всяка приказка. Всяка приказка точно има обич. Точно така. Ама тук много обич. Да. И то обич така по света малко дори. Така е с лампите. Много, много обичам да разказвам истории с лампите си. Играчки ми, как мен постоянно ми се играе, така че аз постоянно ми да... Не, всъщност ти от един човек, когато познавам наистина като част от театъра, като тон режисьор, всъщност покрай дъщеря си ти стана, ти кажи думата. Ами, измишляч. Измисляч. Със ш или със се пише? Вая да каже. Вайче, имаме помощ от малко граматическа такава. Измисляч или измишляч? С С или с Ш? Ш се пише. С Ф. Измифляч. С Ф. А, така. Браво, коте. Ти си един измифляч. Измифляч. Защото Вая така реши. Така, да. Така ме кръсти вече, да. И цял живот си осъден на това да си играеш. Ами... Мисля, че от частта ми не е толкова тегава. Е, всичко тръгва от частта ти да станеш татко. Оттам всъщност дойде цялата работа. Ами не, това легализира правото ми да си играя аз. Толкова добро оправдание. Просто използвайте го по-често, мили татковци. Легализира правото ми да си играете до края на живота си. Да, буквално. Да, да. Добре, на мен много ми се иска... А! Ето, браво! Страхотна супер, си! Супер! Сега има ли... Сега аз предлагам Вайчето малко да си почине от нас с сглобяването. Ние може да си говорим, аз после ще и допокажа. Аха, добре. А сега... Защото следва една операция, която трябва много да се концентрираме, но това ще бъде персонално отношение, Вайче, към теб. Добре. Сега да попитам, здрава, вас ви свързва с Сото още един проект, който този път е театрален и той се казва Машините са кучки. Кой ще разкаже за тази ваша интрига, театрална този път? Ами аз ще започна, здрава ще довърши. Точно така. Както и принцип проект. Карам си към Пловдив кола и ми трябва GPS. Тогава става нещо страшно с този GPS. Той пошторя, полудя. Аз му се ядосах, удряхме се и така нататък. И той те удряше? Да, да. И аз след това, след като го победих, си казах, е по-лошо от това не може да бъде. По-лошо не може, по-страшно и по едно време може, може. Ако здрава се занимаваше с това, може. Да, между другото, пословично съм зле с технологиите и даже този включване през скайп видяхте, че беше доста сложна задача за мен. И когато машините са в моите ръце, са още по-непослушни. И тази идея хрумна на Ото, че би бил много интересен спектакъл за една жена и разговора и с машините, докато пътува за една важна среща в живота й и се получи изключително забавен текст, който хората се смеят докато го четат, вече като го гледат, тепърва почваме репетиции и ще видим. В екипа има едно много важно колелце и то се казва Гергана Димитрова, която е съавтор и режисьор, и почваме да въртим колелата на този проект.
Аз желая много успех. Разбира се, нека да кажа, че по време на една епидемия винаги може да се роди малко повече смях от ситуациите, които преживяваме. Здрава Каменова, Стефания Колева и Богдана Трифонова направиха уникално добър спектакъл, хора. Това е най-смешното нещо, което съм гледала. При това сме го живели на собствен гръб, който се казва Извънредно положение. Да, а сега се пише един друг спектакъл, който се казва Любов по време на извънредно положение. Нали, най-вероятно Маркес няма нищо общо с това и неговата любов по време на холера. Те там нещата са различни. Така че, ако пишете на тези три прекрасни дами, какви невероятни любовни истории изживявате или по-скоро не изживявате по време на тези така наречени локдауни, помогнете им, според мен, те ще се забавляват много да направят някой друг етюд на ваш гръб. Но най-вероятно ще се смеете пък най-много от всички в залата след това. Финални думи, може би, отново за света на играчките и всичко това, което то ни дава. На вас като бащи, на вас като майки и на вас като деца, играчките... Повод за обяснение в любов. Повод за обяснение в любов не само. Повод на начин на живот дори. Играчки, играй си просто. Докато си миеш зъбите си, играй. Докато миеш чини, играй. Ако не играеш, ако си играеш, докато правиш дори най-тегавите работи, всъщност ти се чувстваш добре. Просто измисли игра. Да. Здрава. Ти на какво продължаваш да си играеш? Играеш ли си? Играя си на мама, играя си на актриса, на писател и наистина много ми харесва това, което каза. И ако приемаме всичко като игра, ще го правим с много сърце, така че да действаме. Вайче, какво е за теб играта? Забавление. С една дума каза всичко. Забавлявайте се заедно със семейството, по-отделно, играйте си, измислите и винаги си търсете оправдания, за да може да си играете още. Чао, да имате прекрасен ден от нас!